Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Предизборната кампания вече започна. На какво ще заложат политическите противници? Ще има ли идеи и черен пиар? Емисия невъзможна ли? Ще се окажат коалициите след изборите? В следващите минути мои гости са политолога Иво Инджов и социолога Колю Колев. Здравейте, добре дошли, господа. Добро утро. Добро утро. Какви са очакванията, с които започвате вие да следите тази предизборна кампания? Има ли изненади, има ли неочаквани ходове? Виждате ли изненади при подредбата на листите? Доцент Инджов. Чак някакви особено големи изненади според мен няма. Свикнахме на избори. България вече е като че ли световен шампион по избори за много кратък срок от време. Това са шестите поред и петите поред предсрочни в рамките само на 3 години. Тук вече надминахме Израел, които също имат 6 предсрочни парламентарни избора, но в рамките на 4 години и половина нещо такова беше. Аз бях правил веднъж една съпоставка. При този засилен изборен цикъл няма как да има голям ентусиазъм, не може да се очаква висока избирателна активност, дори според мен тя ще може да падне и под 2 милиона и половина, но тук колегата социолог ще бъде по-компетентен. Уморени са и избирателите, но са уморени и политиците. Надали имат и толкова ресурс за участие в кампаниите. Чуват се прогнози за нови избори на есен. Точно това. Защото Вие казахте уморени, а пък той вече се говори упорито за нови избори. Защото конфигурацията на силите ще бъде такава, че може да се стигне до невъзможност за съставяне на правителство с оглед на червените линии, които вече са поставени. От друга страна, не трябва да изключваме, не трябва да отричаме изборите. Те са основен инструмент на демокрацията. Като не се разбират тези, които са изпратени в парламента, естествено, че избирателите трябва да си кажат думата. Една кампания, в която, разбира се, ще има и скандали, ще има и черен пиар, както беше анонсирано, но нещо качествено много няма да видим. Господин Колев, вашите очаквания какви са? Предполагам, че работите активно вече в хода на кампанията. Каква ще бъде избирателната активност и ще потънат ли европейските избори, европейските теми на фона на националните? Вижте, няма да потънат на фона на националните, тъй като и националните отсъстват. Така че няма кое да потъне. В общи линии се в публичното пространство се размахват някакви общи приказки, евроатлантизъм, така нататък. Въобще без да се дискутира основния въпрос, който се поставя на тези евроизбори, примерно. Каква Европа искаме? Значи Европа на Урсула фон дер Лайен, на Борел или може би на Нехамер, на Фицо, на Орбан. Коя точно е Европа? Защото очевидно има различни, вече все повече и повече се налагат за различни виждания за това на къде трябва да върви Европа. Това, разбира се, в България отсъства. Както отсъства и идеята, хубаво, ние искаме властта. Хубаво да е, ама за какво искаш? Какво точно искаш да правиш с него? На къде искаш да водиш страната? В коя посока? Нали, общо посоката, ами как? Къде е? В евроатлантизъм. На кой точно евроатлантизъм? Още не се разбира. На къде ще водиш тогава? Ами на където каже силните на деня. В този смисъл, ти казвате, ще бутнат ли евроизборите в битовизмите? В общи линии те са потънали. Това не се дискутира. Отделни агитки искат властта, без да имат ясна заявка за какво точно ще я правят. Така че, каква ще бъде, при това положение, каква ще бъде изборната активност? Вижте, като че ли все повече и повече се чуват думи, едва ли не, че мач е свирен. Това е положението. ГЕРБ, нали, ще бъде първи. ДПС, вероятно, ще играят заедно. Ако ППДБ, нали, направят някакъв приличен резултат, ще се направи рекарнация на сглобката. Всичките тези неща, едва ли не, искат да създадат усещането на хората, че няма смисъл да се ходи на избори.
Това само по себе си е безумно, защото ако гледате социологическите изследвания, всички колеги в една или друга форма си правят така... Казват, че кампанията ще е ключова за кандидатите. Не само това. Не само това. Колегите казват и нещо друго. Нали, галъпците непрекъснато казват, вижте, това не е прогноза, това е снимка на моментното състояние. Другите казват, даде това са казали хората, че ще гласуват, обаче една четвърт от избирателите все още се колебаят. Mm-hmm. Да, колко са една четвърт от избирателите? Това е близо 1 милион и 500 хиляди. Половината, една трета от тези избиратели са в състояние да изстрелят последната партия на първо място в момента. Да, но те няма да отидат да гласуват, така че ще отидат. Ето тук е големия въпрос. Дали пред турните ще отидат примирените избиратели, mm-hmm. то тогава ще имаме много ниска изборна активност. Или пък е досени. Един коментар от снощи на лидер на ГЕРБ Бойко Борисов, доколкото разбирам на предизборно така събитие, мисля, че в Сливен е казал, че направил разлика между Продължаваме промяната и Демократична България. И казва, че Демократична България са системна партия, докато Продължаваме промяната са едва ли не причината да се стигне до тази ситуация и това неуспешна ротация и всичко останало. Според вас, възможно ли е да се провокира подобно разделение, проблеми вътре в тази коалиция, Продължаваме промяната, Демократична България? В средносрочен план, според мен, ще има... Тази коалиция ще се разпадне, но в средносрочен план. Тоест няма да стане сега на тези избори и в близката една-две години. Аз лично така мисля, макар че ГЕРБ от доста време се опитва да бият клин между Продължаваме промяната и Демократична България. И със сигурност има напрежение между двете формации. Но сега те така са пакетирани в една обща история. Първо битката с модела ГЕРБ, след това в сглобката, че сега ако вземат да се разглобят и едната пристане на ГЕРБ, а другата мине в опозиция, не е ясно кой ще е печелившия, кой ще е губещия. Така че според мен Продължаваме промяната Демократична България остават заедно на тези избори, най-вероятно и на следващите избори, които няма да са много отдалечени от 9 юни. Големият проблем, който стои пред Продължаваме промяната Демократична България, е дали ще преглътнат ДПС или не. Те категорично искат да разкачат пък те от своя страна Пеевски от Борисов. Харесват си Борисов, но ако той не им води на партито Пеевски, ако мога така образно да се изразя. В същото време Борисов вчера е казал, мисля, че в същото изказване, а може би и в друго, че е редно трите най-големи политически сили, т.е. той визира ГЕРБ, ПП, ДБ и ДПС, да направят един управляващ блок. В същото време европейските посланици приемат делегация на ДПС, начало с Пеевски, точно на 9 май, в първия ден на кампанията, и дават ясен сигнал, че един вид му дават индулгенция, въпреки че е в списъка Магницки. И какво правим тогава? Точно в Европа, ППДБ, на терена на Брюксел и Страсбург, в крайна сметка ДПС са част от АЛДЕ. Именно да. Може би ПП пък, ако влезат нали, в АЛДЕ, те ще отидат при ДПС. Така че какво правим? Или ГЕРБ... ГЕРБ няма проблем да се коалира с ДПС, но ако има и трети участник, въпросът е, ще има ли трети участник и кой ще е този трети участник в потенциална коалиция? Смятате ли, че ГЕРБ няма проблем да се коалира с ДПС след изборите, господин Колев? Всеки има проблем да се коалира с ДПС. Без всяко съмнение, това носи имиджови щети по ред причини. Така че чиста коалиция ГЕРБ ДПС според мен е практически невъзможна. Така че те ще търсят някой, аз го наричам смокиново листо, за да прикрие явната коалиция ГЕРБ ДПС. Кой да е този някой? Знаете, че госпожа Нинова подозира Ваня Григорова и Майя Манолова в това. Аз лично не вярвам. Не вярват. Аз също не вярвам. Ще им бъде много трудно. Още повече, че аз определено не изключвам възможността тройката ГЕРБ, ППДБ и ДПС да не успеят да имат мнозинство в следващия парламент. Според мен
гласовете за останалите опозиционни партии ще бъдат повече от сумарните техни гласове. Друг е въпроса дали всичките по-малки формации, които се очертават да играят на терена, ще успеят да минат. Да, ако как те, се очертават данните до тук? Ами, данните се очертават последния начин. Има три формации основно, на които са близо до 4% бариера. Това е Синя България, Левицата и Солидарна България. Те и трите имат възможност да атакуват 4% бариера и аз лично много бих се учудил, ако поне една, ако не и повече от тях, не успеят да преминат. Има такъв народ, ще влязат ли? Има такъв народ, категорично влизат. Те седат много по-добре като опозиция, отколкото бяха, когато имаха мнозинство в парламента. Така че там нещата... Ако всичко това стане, излиза огромен парламент с огромен брой политически сили. Аз не допускам такъв. Какви са вашите сценарий? Прогнози? Моите прогнози са, че няма да стигнат силите. Левицата няма шансове, според мен. Солидарна България има по-големи шансове, малко по-малки Синя България, но няма да им стигнат силите да минат 4%-ната бариера. Сега, ако бяхме в една нормална страна, при една по-така богата и устойчива политическа култура, най-вероятно щяхме да наблюдаваме един по-ценностен и смислен сблъсък в политиката по линия на формации тип, не казвам задължително сегашните съществуващи, по линия на формации тип Синя България и Солидарна България. Дясно-консервативното също по-радикално ляво със съответните програми, ценности и визии. Те сега си ги имат, но те остават някакси заглушени в големият сблъсък и търсенето на отговор на въпрос, ще има ли второ издание на сглобката, как ще изглежда следващата сглобка и т.н. Според мен, правителство ще има и няма да има нови избори, ако ППДБ преглътнат ДПС и влезат като младши партньор в една нова сглобка. Намерят някаква формула, да речем пак ДПС да подкрепя, но да не участва пряко или нещо такова, макар че Борисов държи вече, видимо демонстрира взаимодействие с Пеевски. И ако на място на ППДБ бъде намерена някаква патерица, която да подпре, да речем има такъв народ, но те пък отричат на този етап. Това е във връзка с вашия въпрос, защо Борисов прави разграничение между ПП и Демократична България. Това е част от задачата. Човека се опитва, нали, малко или много, да отцепи парче от коалицията ППДБ, за да се оглед на следващото коалиционно управление. А какво очаквате да отклонят като вот така по-колоритните, може би, играчи, определени от социолозите, като Бошков, като Гешев, като Радостин Василев и там една от поп-фолк певиците, които се появиха през последните дни в кампанията? Честно казано, аз не очаквам там. Както и не подкрепям никого, защото според проучване на ваши колеги, процента на хората, които ще отидат до урните, само за да кажа, че не подкрепям никого, също е висок. То беше висок и на последните, и на последните избори, така че там не се очакват някакви особени изненади. Що се отнася до по-екзотичните формации, според мен там шансовете са слаби. Разбира се, те ще получат своя дял от така наречения протестен вод, защото, вижте, избирателят търси голямата тояга, с която да накаже управляващите. Но в случая, и затова беше много интересно, дали се появи партията на Румен Радев. Да, нали, Румен Радев, имаме две минути до финала, приведен като голямата тояга, но тъй като тя не се появява, хората ще прибегнат до по-малките тояшки, нали, които са на терена. Така че те ще получат своите гласове, но без това да повлияе съществено. Според мен, трите формации, които имат шанс, са вече изброените от мен. Това е Солидарна България, Левицата и Синя България. Румен Радев, финал от вас. Ами, очевидно, неговата партия ще се появи, когато му свърши мандата. Той вече изпуска една възможност. Ако изпусне и на следващите скорошни предсрочни избори, остава за след края на мандата му. Очаквате ли да продължи с острите критики, всъщност черния пиар, призивите да спре черния пиар и да има повече идеи в кампанията? Това бяха негови призиви от онзи ден, Деня на Европа.
Това не е само него. Това е на мнозина, в това число и наши. Трябва да го им. Трябва да има разговор по същество, но пък не може да си представим една кампания без скандали. Нали? Скандалите продават, медиите се интересуват от скандали, да не забравяме и тази страна. Освен това и хората очакват от партиите да се сбият. В крайна сметка да си изкарват кирливите ризи. Нали? За да можем да съдим за кой да гласувам. Защото иначе се получава, едните са много хубави, другите са още по-хубави, а третите са умерено хубави, обаче имат много светли перспективи. И когато всички са съгласни в едно и също нещо, тогава каква е алтернативата? Нали? Хората искат да видят. Така че битката, в това число и черната битка, е позитивна. Аз... Само, че не трябва да се остава само при нея. За мен, ако ми разрешите накрая нещо да кажа, има няколко анти-герб формации, които играят самостоятелно на тези избори. Зеленото движение, Единство и Ние идваме. Ако бяха направили някаква коалиция анти-герб, така по-радикална и по-смислена, с промислени програми, каквито те безспорно имат, тогава щяхме да водим друг разговор. Ако има още едни избори, ще имат време да направят и нещо подобно, може би. Съвсем не е изключено. Благодаря и на двама ви, Колю Колев и Воинджов. 8:30, време за новини. Останете с нас.